Здравейте! В този плейлист и в този канал се опитвам да бъда полезен на хората, които искат да бъдат още по-добри във всичко, което правят. В момента сме се заели да комуникираме и да говориме за различните видове комуникационни типове хора. Ако погледнете предходните видеа, ще откриете, че сме говорили за репрезентативни системи, за визуали, аудиали или аудиодигитали и кинестетици. Днес ще разкажа за кинестетичният комуникационен тип. Всъщност, много често в Южна Европа се смята, че визуалите са тези, които са най-много. Пример, ако отидете в Италия, в Гърция, в Сърбия, а защо не в Испания, ще кажете, там всички са визуали. Ръкомахат, говорят бързо, шумни са. Но всъщност ще ви очудя. В цяла Южна Европа повечето хора, които като брой, като процент, които съществуват и комуникират, не са визуали. Те са кинестетици. Тъй като визуалът, аз съм визуал, е шумно говорещ. Той ръкомаха, говори високо, говори бързо, постоянно ни кара да виждаме и да изяснява разни неща. Тези хора най-често са на всяка манджа меродия, както казва народа. Ако някой ще се обади, то най-вероятно ще се обади визуал. Докато кинестетиците въобще не са така. Ако помолиш кинестетика да ти разкаже за хижата, на която е бил, той няма да си припомни как изглежда мястото. Макар че и това ще дойде малко по-късно. Той ще си припомни колко приятно е било. Как хубаво сме се изкарали с приятелите. Как е миришъл въздухът или печката на дърва. И как е боцкало одялото, с което се е завивал в по-хладната планинска вечер. Тоест, тази категория хора ще си припомнят преживяването през усещания, вкус, мирис и емоции. Кинестетичният спомен е малко по-бавен спомен. Той не идва толкова услужливо. Което кара кинестетиците да бъдат малко по-спокойно и по-умерено говорещи хора. Не бих казал, че са бавни, но го няма крещендото и бързото говорене на визуала. Няма го ръкомахането и по-шумното изказване на мнение. Кинестетиците говорят по-спокойно, по-умерено и някой би ги нарекал дори бавно. Поемат си дълбоко въздух и говорят с диафрагма и с корем, т.е. звукоизвличат с диафрагма и корем. Това променя качествата на гласа им. Гласът звучи емоционален, човешки. Все едно този човек истински чувства това, което има да каже. Но да говориш с корем и с диафрагма изисква да си поемеш по-дълбоко въздух. Затова често може да ги чуете как си поемат въздух. И дори понякога да поспират по средата на изречението, преди да продължат това, което има да кажат. По стандартите на визуалите, те са бавно говорещи хора. Но по стандартите на нас, кинестетиците, вие, визуалите, сте шумно и бързо говорещи хора. Освен паравербаликата, по-спокойното и по-равновесено говорене, кинестетика използва кинестетичен български. Думите като усетите, почувствате, по-сигурно, по-стабилно са елемент от почти 1000 думи, които кинестетиците използват в тяхното ежедневие. За тях храната не се вижда, а се почувства и консистенцията на пюрето е приятна. Музиката се усеща, а пък кафето мирише с леки дървесни нотки и на червени плодове. Усещам, помирисвам са думите, които често използват. Невербаликата е умерена и спокойна. Жестовете, ако въобще съществуват, са предимно в долната част на торса, под слънчевия сплит. И дори много ядосани, трудно ще ги видите да си вдигат ръцете.
Понякога, когато им говорите, не ви гледат, което за визуалите е индикация, че не ви слушат, но за кинестетика, колкото повече не те гледам, толкова повече те чувам и усещам това, което имаш да кажеш. Надявам се в това видео до някъде да съм ви демонстрирал как комуникират кинестетиците. Вие какъв комуникационен тип сте? Истина ли е според вас, че по-големия процент от хората в Южна Европа, включително и в България, са кинестетици? Моля ви се, отговорете на този въпрос в коментар на това видео. Също така, от душа и сърце бих искал да ви помоля да подкрепите този канал, като се абонирате за него. Това е нещо, което аз истински ще усетя и ще оценя като кинестетик. Или по-скоро като визуал, който се прави на кинестетик. Благодаря ви.